В минутите на Зелената сделка с Европа директно Стара Загора днес разговаряме с Елин Станев, съветник по политическите анализи към представителството на Европейската комисия в България. Здравейте! Здравейте на слушателите на БНР. И на Радио Стара Загора. Сега с вас започваме разговор от там. Каква промяна можем да очакваме от гледна точка на институцията, която представлявате, след края на действието на протокол Киото и началото на действието на Парижкото споразумение, което всъщност ще се случи в началото на 2021 година? Нека първо, преди да обясним какво означава краят на действието на протокола от Киото, да припомним каква е причината за всички тези международни договори. А тя е най-мащабното предизвикателство на нашето време – климатичните промени. Въпреки че те не са толкова осезателни, колкото последиците от настоящата криза с COVID-19, за тях чуваме все по-често и по-често. От земеделците в България, които все по-често говорят за засушаване като настоящата година, до лесовъдите, които се оплакват от включаване на предпоставките за горски пожари. И трябва да е ясно, че в теклите 5 години безспорно бяха най-топлите, както се води статистика за температури. Така през миналата година, 2019 година, средната температура в световен мащаб се е повишила с 1,1 градуса, само равнището от прединдустриалния период. Въпреки че, както казахме, че климатичните промени е трудно да се пипнат, тъй като те настъпват много продължителен период от време. Няма как да отследим промяната на 1,10 градуса годишно и нарастване на равнището на океаните с 1 мм. Ефектите от промяната на климата са повсеместни. И затова не напразно 9 от всеки 10 граждани на Европейския съюз считат, че изменението на климата е много сериозен проблем. Именно за това още през 1992 година беше договорена рамковата конвенция за климата, който е международен договор по чапката на ООН, част от които са протокол от Киото и сега Парижкото споразумение. Целта е ясна. Ограничаване на глобалното затопляне до значително под 2 градуса Целзий и продължаване на усилията за ограничаването до под 1,5 градуса. Така че какво се променя с две думи? Първо, Парижкото споразумение включва всички страни, за разлика от Киото, в който задължения за намаляне на емисиите имаха само развитите държави, включително и България. По-важното обаче е друго. Париж има много по-високи амбиции от Киото. Защо? В последните години първото нещо, което се случи, е, че се осъзна, че човечеството има много съществен принос за климатичните промени. Това вече е утвърден научен консенсус. Второ, за тези 30 години става все по-ясно какви са последиците от климатичните промени и част от които вече са на лице. Затова и вече все повече страни и общества настояват по-сериозни мерки за преодоляване на последиците от климатичните промени. Ето защо, всъщност, вече има много по-големи амбиции, прямо преди 20 години, за борба с климатичните промени. Следващото нещо, което е важно да отбележим, е защо ЕС иска да бъде глобален лидер в усилията за справянето с последиците от климатичните промени. Първо, защото е логично най-големият интегриран пазар в света, най-голямата глобална икономика в света, да поеме лидерството. Второ, защото добрият пример на ЕС помага и много други страни да го последват. И това не е само в климатичните политики, в много други политики. Не само за GDPR политиката, която в момента всички глобални технологични гиганти, въпреки че не са европейски компании, се видяха трудни да следват. Има много критици, които казват, че ЕС е самотен лидер и че страните членки не могат сами да променят това с климата. Но това не е точно така. Примерно Япония миналата година прие да стане климатично неутрално в 2050 година. Тоест има същата политика, която има Европейския съюз. Индия и Китай също приеха, макар и не толкова амбициозни програми, за намаление на емисиите. Така че светът се движи след те. И тук идва вече зеления факт. Европейската политика за справяне с предизвикателството на климатичните промени. От една страна, отговарят на препоръките на учените, че за 2050 година светът трябва да постигне климатична неутралност, което означава, че след 2030 година трябва да започне намаление на емисиите от парникови газове. От друга страна, той дава предпоставките това да стане. Зеленият факт всъщност е отговорът на Европейския съюз на Парижкото споразумение. И какви ресурси може да мобилизира Европейския съюз, за да се постигне тази цел, която знаем, че е намаляване на въглеродните емисии до 2030 година с 55% спрямо нивата от 1990. Ако може само да направя първо едно уточнение, тъй като много често чета, че България е изправена пред непосилната задача с намаление на 55%. И нека все пак да уточним, че към момента България вече е намалила емисиите спрямо 1990 година с 43%. Не трябва те първа да ги намалят 55%. Това е изпълнено много важно уточнение. Абсолютно, да. Второ, вероятно на вас е по-интересно какви са средствата, които са отделени конкретно за България, не за целия Европейски съюз, а те са общо около 7 милиарда лева. Част от тях, около 1 милиард и 100 милиона, са от фонда за справедлив енергиен преход, който цели да се преодолеят социалните и икономическите последици от енергийната трансформация.
Останалите средства обаче са предвидени за инвестиции, така че да бъдат насърчени нови генериращи мощности, както и да бъдат насърчени мерки за енергийна ефективност, да бъдат насърчени предприятията да преминават към по-енергийно ефективни технологии и по този начин да увеличават своята конкурентност. На практика, за следващите 7 години България ще, грубо казано, ще разполага с 1 милиард лева годишно, за да направи този преход, който, както казахме, не е толкова драстичен, колкото често се обяснява. Сега, ако говорим грубо, за да се достигнат тези 55% и приемаме, че България е постигнала вече 43% намаляване, да кажем, че има едни 12%, които остават. Как би могло да се постигне това? Това е въпрос на национална политика или очакваме някакви общоевропейски правила, които да влязат в сила? Това е въпрос както на национална политика, така и на общоевропейски правила. Как точно ще бъде постигнато това намаление на емисиите, зависи от политиката на българското правителство. Какви мерки ще бъдат предвидени, къде ще се сложи акцентът. В същото време, естествено, има и общоевропейска политика, която залага определени цели. Например, има политика за енергийна ефективност на сградите, има политика за инвестиции в възобновяема енергия, така че това е двустранен подход, но най-важното, което всъщност трябва да бъде направено в българското правителство, което трябва да реши точно как да бъде извършен този преход, тъй като то най-добре знае какви са всъщност местните предпоставки и местните възможности.